като да се телепортира във времето и пространството? Можем ли да изпращаме мисли на голямо разстояние в главата на друг? Можем ли да проникнем далеч в миналото, далеч чак до първия взрив? Можем ли да видим в бъдещето, но наяве, не само по интуиция? Можем ли да разговаряме с извънземни? Можем ли да влезем в контакт с вселенския разум на Бог? Вече не става дума за фантастика. През лятото в България руски учени разсекретиха част от своите супер постижения. 20 години с хиляди експерименти. Фактите са поразителни. Засне ги единствено нашата камера. Сега ще видите как човекът може да стане свръхсъщество. Самите вие също. Всичко тръгва оттам, че Слънцето може да ни убие. Професор Трофимов показва, че 70% от хората на Земята са родени точно при слънчеви изригвания. Затова те развиват болести и умират с около 20 години по-рано. От Слънцето ни защитава магнитното поле на Земята, но то все повече и повече отслабва. Учените решават, че бързо трябва да намерят начин да защитят човека. Те създават специални съоръжения със слабо магнитно поле, в които изследват върху доброволци процеса на стареене, реакцията на гените и мозъка. И тогава правят първото откритие. То е просто и съвършено, че ако човек пие вода, обработена в лаборатория със слабо магнитно поле, той става като чисто нов. След като обработим водата в геомагнетичното устройство в Красноярск, ние я изкарваме в открития космос. Водата реагира на космическите събития като жива. След обработката, тя помни до 600 часа назад и предвижда събития цял месец напред. Защо? Защото водата предварително се настройва за бъдещото събитие. Ако поемат тази вода, растенията се развиват много по-бързо, без топлина, без светлина. При стари плъхове се променя хормоналният баланс, а всички органи фантастично се регенерират. Сравняват се и хора. Едни, които пият обикновена вода, и други, които пият обработена вода. Само след 120 часа 2/3 от организма на вторите се възстановява напълно. Какво става в организма след изпиване само на 100 мл обработена вода? Резултатите показват, че биологичната възраст на човека веднага спада с 11 години и този ефект продължава 24 часа. Изводът, който представихме на конференция в Новосибирск, е следният. Когато магнитното поле отслабне, именно тази вода може да предпази организма от стареене и смърт. Тогава руските учени разработват специална вода от Златното езеро в Алтай, където водата е съвършено чиста, минава през ледници и подземни езера, взима първоначалната информация за природата от тях и съдържа важни микроелементи, които предпазват от страшни болести. На спортистите тя действа като допинг. За пръв път в света ние включихме обработената вода в хранителната верига. Напоихме с тази вода кравите дадоха мляко, доброволците изпиха млякото и по този начин придобиха имунитет към електромагнитното поле. Тази нова технология може да създаде цяла огромна индустрия, разкри Грета Веселинова, представител в България на руските учени. Специални центрове, чието сгради, храни и вода са обработени, човек ще може да възстанови изцяло организма си. Тогава руснаците правят следващото си невероятно откритие. Те успяват да заредят водата с информация и да предават тази информация на огромни разстояния. Как става това? Наши колеги американци направиха следния опит. Взеха вода от един водоем и я занесоха в лабораторията на един университет, който се намираше на 400 км от водоема. В лабораторията въздействаха химически на взетата вода. И представяте ли си какво стана? В същия момент същите промени настъпиха и в природния водоем на стотици километри далеч. Ние не осъзнаваме, че живеем в един огромен воден компютър.
Учените стигат до нов революционен етап на своя проект. Те успяват да направят холограма, изображение от светлина на всеки обект. То носи цялата информация за него, включително психологическата. След това прехвърлят тази холограма върху вода или върху кристал. Така информацията се предава сякаш по чудо от предмет на предмет или на човек. Днес ние можем да снемем холограма от всеки обект на света, да вземем информацията от обекта и да я пренесем върху холограмата. Холограма се получава, например, когато обработваме кристал с лазер, с радиоактивни или електромагнитни фактори. Картината беше удивителна. Вие помните легендата за Александър Македонски, който стига до Индия. Там надяват на главата му корона. Той забравил защо е дошъл и си тръгнал обратно. Господа, ние вече можем да обясним този случай. Кристалът, завъртян по определен начин на главата, изменя паметта на човека. Влияе на интензивността на кръвта. Сега ще ви покажа влиянието на 100-доларова банкнота върху организма на човека. Водата реагира много негативно на нея. Могат ли да се извикват образи от миналото? Могат ли да се възкресяват хора чрез информацията за тях? Всъщност, може ли да се смъкне холограма от някакво място от Вселената, която да докаже дали е имал голям взрив, например? Знаете ли, вие докоснахте нашата съкровена научна мечта. За нас е много важно да открием вселенското хранилище на информацията. Известно е, че по края на нашата Вселена има такова хранилище, което се нарича тъмна материя. И се опитваме да направим холограма на тези райони. Някои отговори вече сме получили. Ако се свали холограма от някой много известен учен, например от Айнщайн, и после се модифицира вода и всеки пие, всеки ще стане ли един Айнщайн? Същия въпрос е, когато Майкъл Джексън изигра последния си клип като холограма преди няколко седмици. Значи ли това, че като гледаме холограмата на Майкъл Джексън, който отдавна е вече в другия свят, всъщност наистина Майкъл Джексън е пял? Когато задавате въпроси, всички вие се усмихвате. Не бива да се усмихвате. Това не е шега, а научна реалност. Ние вече направихме подобен експеримент. Using a model of my face, which Max has skillfully constructed for us. Сега ще ви издам още една тайна. През 2001 година се състоя малко известен експеримент, при който се опитахме да сложим върху холограми информация от известни артефакти. Имахме шумерска табличка и влакна от Туринската плащеница. Един оператор засне на кинолента всичко, което се случваше в огледалото на Козирев. Когато започнахме да обработваме холограмата на плащеницата, обективно на кинолентата се показа лицето на личността, която е положена в плащеницата. Това стана през 2001 година. Следващия изумителен скок в своите открития руснаците правят, като поставят предмети и хора в така наречените огледала на Козирев. Огледалото, създадено от Николай Козирев в средата на 20 век, дълго е подлагано на недоверие и подигравки. Заради своята абсолютно нестандартна теория, руският Айнщайн дори е пратен в лагер в Сибир. Той създава уред, където минало, настояще и бъдеще са едновременни. В този цилиндър от алуминий пространството и времето текат различно от нашето. Съзнанието пътува и вижда минало и бъдеще. Вътре в огледалото на доброволеца се излъчва холограма. И от чудо, информацията от холограмата преминава директно в съзнанието на човек. Учените изследват как реагира неговият мозък.
В холограмите на шумерските таблички има информация, че са ни посетили чужди цивилизации. В други, които се случват в огледалата на Козирев, се вижда материализация и дематериализация. Например, материалът, от който са направени огледалата, изчезва и ние се озоваваме направо в стаята. Козирев установява, че такива неща се наблюдават на 73-я градус на полярния кръг. Там времето променя своя ход, там може да се види бъдещето. Това са фантастични постижения на съвременната наука. Любим обект на Козирев е била звездата М31 от съзвездието Андромеда. Той монтира своя телескоп така, че наблюдава мястото й от преди 1 година и получава нейния сигнал от тогава. После насочва телескопа си към мястото й сега и отново получава профила й в настоящия момент. Накрая го насочва натам, където звездата ще бъде след 1 година и отново получава сигнал от точката на бъдещето. Тогава Козирев направил извод, който потресал научния свят, че минало, настояще и бъдеще съществуват едновременно. Следва един зашеметяващ експеримент, в който участват 5000 души в реално време по цялата Земя. Те влизат в огледала на Козирев. На единия край на земното кълбо на участниците се показват 5 изображения на древни символи. Един компютър ги избира произволно от 77 заложени символа. На другия край на Земята участниците ги разпознават безпогрешно. Но това, което никой не очаква, е, че 1/3 от тези образи участниците познават още преди компютърът въобще да ги е подбрал. Тоест, те са ги познали в бъдещето. Руските учени се опитват да осъществят завещанието на Козирев, да създадат такова място с сгъстена енергия на времето, от което могат да проникнат във всяка точка на Вселената и да разберат какво е станало с древните, високо развити цивилизации. През 2001 година изследвахме храма на надписите в Паленкия, Мексико. Да предположим, че там се е материализирал Пакал Вотан, царя на маите. Според Хосе Аргуелес, това е била мисия на Пакал Вотан. Той е дошъл на Земята от друга цивилизация с мисия да промени земната ос. Изпълнил я и тук, в тази точка, той се е върнал там, откъдето е дошъл. Пакал Вотан е използвал кристал, който досега се е смятал за магически или пророчески. Днес е ясно, че царят на маите е успявал да го програмира с информация. При поредица от опити от гробницата на Пакал Вотан в Мексико се изпращат холограми до хора, влезли в огледала на Козирев в Русия. Резултатите са смайващи. Много от участниците виждат образите цял месец преди те изобщо физически да са изпратени. На практика те ги предвиждат. При един друг експеримент доброволци, независими един от друг, виждат на Луната космически кораби. Образите удивително съвпадат с истински снимки от лунната повърхност. Има ли божествен разговор? Наша позиция била изначально. Ние имаме принципна позиция. Има обикновена белтъчна форма на живот и има полева форма на живот. Често те съществуват съвместно, понякога отделно. Полевата форма е всъщност глобалното космическо съзнание. Эти две формы часто сосуществуют. С напредването на технологиите, нашата цивилизация е загубила първоначалните си контакти с космическото съзнание. Искам да ви попитам дали това, до което вие сте стигнали, може да бъде опасно. Някой учен или някоя технология да го използва срещу човечеството. Всяка нова авангардна мисъл може да се окаже опасна, да се използва за корисни цели. Много лесно е изкушението, паметта на водата да се употреби не в името на доброто, а на злото. Изкушението е голямо. Ние нямаме намерение да разиграваме война на световете в съвременен вариант. Ние сме направили самозащита на водната система. Използваме особени холограми за самозащита на водата. Това ноу-хау никой не знае и се надявам, че никой никога няма да го узнае. Така се стига
до неизбежното чудо – контакти с извънземни. Това става няколко пъти при изследвания над полярния кръг. BBC успява дори да ги покаже в свой филм. Но през 2006 година, при един опит в огледало на Козирев по време на слънчево затъмнение, руските учени засичат сигнал на чужд разум. Един оператор заснема събитието на филмова лента. Със специални компютърни филтри те се опитват да разшифроват този сигнал, за да го видим и чуем и ние. Сега. Чрез огледалата на Козирев ние направихме контакт с извънземни. Това са много по-развити цивилизации от нас, но как да докажем, че такъв контакт наистина е имало? Доказателство е фактът, че към човечеството бе отправено послание. То бе казано на друг език. Бе нещо като диктовка на много по-високи честоти и човек не може да го види, нито да го усети. По време на контакта, извънземните влязоха в тяло на земен човек. Това бе необходимо, защото само така човекът щеше да чуе, да улови вибрациите. Бе направена един вид настройка на приемащия. Учените бяха шокирани, че когато започнаха да разграждат честотите, се оказа, че извънземните говорят на честота 50 Хц. На тази честота в древността жриците на маите и шумерите са откривали своите портали за контакт с космоса. Цивилизациите, които идват, никога няма да предизвикат страх от човека. Няма да принуждават хората. Те са настроени към добрата страна на човека. Затова искам да ви попитам, искате ли да чуете този запис? Ако някой не иска, нека напусне залата. Моля, ако у някого са възникнали усещания, запишете ги, предайте ги, но не ги огласявайте. Това е тайна и нека си остане тайна.